То работи. Уважаеми зрители, ето ни отново. Пътя много добре го знаете. Атака на хижа Здравец. Това е небезизвестният диджей Дани. Няма нужда от представяне. Днес ще бъде обект на снимане, а не оператор. Диджей, кажи нещо. Чаква на 55 минути изкачване и трябва да направиш филм. За 55 минути един филм на клип да направиш. После видят началото за форума Русе и след това беше идея за по-дълги клипове, да не изтриват мненията. Някой, който разбира повече от нас, може да си го късне. Да. Това има шанс сега да снимеш 55 минути. Да пробвам, да видим докъде ще стигнем. Може да стигна до Гълъбо, може и след това ще видим. Къде е горе? Да, ще проверим. Нови сервиторки. Да, ще ги проверим. Уморил се той. Вече не минават те твоите. Уморих се, ох, бог. Я мини отляво, защото си в сянка. Ще го направя. Сол. Де. Тежко. Не мога повече. Не можете. Малко е. Че аз карам след тебе, с твоето темпо. Колко ти караш толкова аз. За сега. Ако ускориш, няма да мога. Няма бе, спокойно. Ще карам с теб да ми цепиш въздух. Пили. Еми. Дай да си аз малко. Вечерно време. Ето го състезателя. Сега го предстои догоре да скачи. Времето е отлично. Но да видим дали финалът ще бъде така лесен, както предполагаме. И кръчмата има толкова много пини. Финала никой не е лесен. Ето ни отново с другата камера. Аз нямам много батерия, ама колкото скара. Пустиш малко музика.
Ако те има вятър, ще трябва да добавяме Да. музикалния ефект. Но ти добре ги избираш. Аз трябва да се помъча с тези асортимента на музиката. Аз как? Няма го прави. Добре. Кръстмарска песен ще пусне за мен. Моята любовна песен, искам да звучи в клипа. Ще я дам специално. Добре, ще ги направим. Стара турска песен. И е подходяща за такива поводи. Такива, като мен карачи. Не карачи, ми напачи. Това сръбска музика, освен като гледаш, ще петита мога ти да даде. Много. Не искаш да правиш. Идва първия зор. След този завой. Колко филми съм правил тук на това дик. Да. Много. YouTube е пълен с филми от на това након. 84 филма. 84 видеоклипа. Се пуснат и в YouTube. Тук с този наклон. Това е емблематичният наклон на Христо Здраве. Да. Тук винаги различно трябва да снимаш. Чай да видим къде е бетона да го фанем. Къде се е развалял. Ево цяло се била. Тебе ли купиш? Сетите, стена, удоб. Тук започвам. Тук ще ме мъчи сега. Ще мъчи. Обичам си аляки, това е за какво се мъчим. Ще го скача. Ще лесно. Аз съм лесен. Да? Аз карам от скоро, бе. Какво съм лесен? От саморич. Нямам тренинг. Дам един съвет. Зимата не се кара. Да може лято, тук дойде време за купони и банкети на морето, нагоре-надолу. Да имаш сила да караш и да идеш. Като цяла зима ще измориш. Сега да покажем, че не е лек на клона с тези емблематични белези. 11. 11. 11? 11. Леле. Годност. Голям наклон. Задъхал даже. Не съм задъхал. Ставам без въздух всеки момент. Не дигай темпо. Ще ми спре да. Ще ми спре да със всеки момент. Ох! Шапка си гледай какво ми стана. Ще малко комбинация да правим така на уше. Комбинация, не го друсани, дай. Карай с ръка. Ох! Комбинация. Как ще се пуска? Първо. Виж ли атак? Днеска не дадем атак. Как си карам аз? Айдашкото темпо е това е. За съжаление няма днеска кое да ти се вържи. Няма часовникари, няма спринтьори, само, как се кажеш, циркачи на мап. Чак гърба му да бъде.
А. Те си много дебел. Тези хора трябва да карат колела. Сега отсяда да скачи на мотор. Ох! Да покажем, че сте изборени. Поне аз бе, теб не знам. Или на маска почнеми. Времето се оправи между другото. Нямам една представка за каската. Какво ще снимаш каската? Как ще обърнеш каската? Не, ще го завърта настрани, така да стои. Ще го завъртиш. Ще го извисна. Ще мучим тогава. Да, няма да се вижда хубаво. Стане бързо. И аз. Не дигай те, ще ме измори само. Не го дигаме. Едно и същото да е. Нямам километраж. По-добре, че нямаш. Че тук къде имаш да праскаш 17 и повече, ще да какво да правя. Ще трябва да изкарам слушалките и да слушам музика. 54 минути стигна, добре. 54 минути, добре. Средно се за някъде около 16. Не съм бе. А? Не съм. От седене на стол по цял ден не спая. Просто така се става на стол. Работи някъде.